Проверки на водачите за употреба на алкохол или наркотични вещества започват от пътна полиция. Това съобщиха от МВР. Спецакцията ще продължи до 22 юни. Тя се провежда във всички европейски държави под контрола на Европейската мрежа на службите на пътна полиция. Операцията ще се проведе на територията на цялата страна. За първи път е определено и едно денонощие от седмицата за интензивен контрол. 24-часовият маратон, при който непрекъснато ще се следи за употребата на алкохол и наркотици от шофьорите, ще бъде на 19 юни. Целта на акцията е ограничаването на шофирането под въздействие на алкохол или наркотични вещества до минимум. Пътно-транспортните произшествия, причинени от такива водачи, са със сериозен дял, а последствията от тях са много тежки, напомнят от МВР. В хода на операцията ще бъдат направени проверки и за валидна застраховка гражданска отговорност.